Не очаквах, че настоящите мултиметри са толкова интелигентни. Това е интелигентен цифров мултиметър. След като го включите, инсталирайте 2-метрови писалки, можете директно да откриете променливо токовото напрежение, без да променяте режима, можете директно да откриете напрежението без промяна на режима, можете да измервате включването и изключването на предпазителя, без да променяте режима. Можете също така да продължите да измервате съпротивлението на диода и качеството на различните компоненти. Освен това, не е нужно да променяте режима, можете също да откриете включване-изключване на линията. Алармата звучи и числото става 0, което означава, че е включено, няма отговор, след като двете страни се докоснат. Виждате ли, тази линия е счупена. Заменете функцията за сензация, вървете близо до линията и слезте надолу, можете бързо да намерите точката на прекъсване на линията, алармата спира, това е мястото на прекъсването. Той идва с фон и фенерче, което е по-удобно за използване през нощта. Без измерване, той също може да усети дали електрическата верига е заредена. Големите марки са лесни за работа и по-безопасни за използване.